Ако искаш да сваляш килограми, но обичаш сладко, трябва да пробваш тази рецепта за брауни с авокадо. Баба ти са авокадо яла 4 кила. Баба ти може да не е яла авокадо, но сега ще яде брауни с авокадо. Приготвя се бързо и лесно, а в едно парче има само 114 калории и цели 6 грама белтачини. Здравейте, днес ще си направим брауни с авокадо. Ще ни е необходимо едно авокадо, режем го и го намачкваме с вилица. Слагаме 2 яйца. Разбиваме ги и след това добавяме още 50 грама банан. Добавяме 40 грама мед. По възможност течен, ако е твърд, се уверете, че се го разбъркали 60 добре. грама състъчено масло. Добавяме и него, както и 60 грама какао и 60 грама бадемово брашно или овесени ядки. Малко бак пулвер и разбъркваме добре всички съставки. Накрая разпределяме сместа в тавичка покрита с хартия за печене и поръсваме с малко черен шоколад. Печем на 180 градуса за 10-15 минути. Нямам търпение да го правя. Наистина се получи уникално вкусно. А за повече такива лесни и бързи рецепти, вземи моята книга Здравословно за всички от дома. Към нея има и 2 книги подарък: шоколад без вина и яш торта без вина.